Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Здравейте! Ако сте така любезни, бъдете да бъдем заедно в PayPal Revolut. Имаме кафе, рема кафе, пием и черпим гостите си. Днесният случай е малко по-особен. Нямаме политици, нямаме анализатори, имаме хора, които са пострадали. И това е човешката история, която не знам защо вие по-малко гледате. Може би защото ви интересува само собствената ви съдба. Българите са егоисти. Имам теория за българите. Някой път ще я споделя с вас, ако вие искате да я споделя. Има големи подигравки на темата «Дойдоха норвежците, взеха ни децата». Либералите си правят гъргара с идеята за с идеята, че родителството се променя. Ако само преди 20 години някой си е мислил, че може да влезе в семейството и да казва на най-майка и баща как да си гледат детето, а то е имало такива опити по времето на комунизма, все пак имаш някакви правила за гледане на дете, това в момента се превръща в лични трагедии на много хора. И двама да са много, но те са десетки, според мен са и стотици. И хората, за да не се излагат, не говорят много пред медии за това. Работят, опитват се с адвокати, опитват се тихо, опитват се спокойно да се образят с това ново робство. Докато либералите се подиграват, че това е норвежко робство, всъщност наричат го норвежко, защото държавата Норвегия е дала един огромен грант на българската държава да се занимава с социални дейности, с затвори. Ако сте истински изследователи и хакери, ще видите, пише го в няколко сайта, програма на норвежкото правителство за еди какво си по различни дейности. Но ние не можем да обвиняваме и смисъл смешно е да обвиняваме норвежците. Но истината е, че общественият климат се променя. И когато общественият климат се променя, се оказва, че двамата родители, двама живи родители, не могат да стигнат до детето си. Къде е детето? Какво прави? Какво яде? Как се облича? Как го възпитават? Обикновено съм свикнал да обвиняваме НПО-та, фондации и така, и други хора, които искат, нали, да вземат някой лев. Това се случва при малки деца обаче и ние имаме тежки подозрения на нашия екип. Това сме го работили много пъти, че деца се отнемат, за да могат да бъдат дадени после в осиновяване. От бедни родители, най-вече бедни, от небрежни родители, по-малко на брой, предполагам аз, в нашите изследвания така. По-късно съдбата на детето се променя, между тя някой път се променя към по-добро. Предполагам, че държавната институция, която праща едно дете в дом, после го праща за осиновяване, през ръцете ни са минали десетки такива деца, пред очите ни. Предполагаме, че има доста голяма корупция, когато се осиновяват такива деца. Но това е друга тема. Пак казвам, става дума за малки деца. Никой няма да осиновява 14-годишно момче, какъвто е днешния случай. При мен са родителите Северина и Константин. Техният син Рафаел, здравейте. Здравейте. Техният син Рафаел в един момент по едно особено стечение на обстоятелствата вече не е с тях. Моята скромна задача е, без да защитавам родителите, да питаме как така се получава проблема и кой има такава власт, че в един момент детенце да изчезне и то преди навършването на пълнолетие. Къде е сега, какво прави? Всъщност искам първо да изясним в момента в какво статукво сме. Аз преди колко време ви се обадих и ви казах, ако искате, елате да говорите. Тогава вие решихте да не говорите, тогава случая беше горещ. Нали? И повече хора щяха да обърнат внимание. Сега не искам да ви отчаявам, не искам да спирате работа и ние може да ви помагаме, но тръгна ли това нещо по-надолу, ще е много трудно да се спре. Трябва да ви много добри адвокати и много средства. Познаваме ни такъв. Петър Николов се казва този адвокат. Първо, конкретно ви питам, къде е Рафа в момента? Настанен при баба си. Баба му е ваша майка. Така. От кога не сте го виждали? От преди две седмици. Трябваше тази седмица да се видим, но бабата отказа. Имате ли режим на свиждане? Да. Какъв е? Веднъж седмицата в контактен център. Не в къщи, не у вас, не от тях. Контактен център, да кажа, където събират жертви с насилник. Аз се вода насилник. Без да съм извършила... Били ли сте това дете? Никога. Вие, това е дете, което аз съм имал тежко детство и исках
да. Бях си обещал, че за моя син ще осигуря абсолютно всичко, така че да има идеално детство. Можете ли да му се обаждате по телефона? Не е забранено ми. Защо? Ако му се обадя, влизам в наказателно дело и мога да бъда арестувана. От кого? От полицията. Кой ще дигне наказателно дело? Да не би да се ви оплашили? Как така? Майка ми. Издадена е заповед за незабавна защита. От кога имате конфликт с тази баба? Откакто пратих Рафаел в България за ваканцията, за Коледа и Нова година. Mm-hmm. Това кога беше? Миналата година, ноември, средата на ноември го пратих. Mm-hmm. Как се оказа така, че бабата има повече възможности да им да гледа детето, а майката и бащата го... Не. В какво ви обвиняват всъщност? Дайте да изредим едно, две, три, пет неща, които ви обвиняват. Първо да кажа, че тя няма повече възможности, но така претендира. Тя претендира, да. И понеже е при нея, смятам, че тя е победила временна битка, водите, нали, в момента, и тя е победила, точно го така, е взела. Точно така. Какво... Петте неща, заради които това дете е там, официалните да, неща. Да, да, никога не е стъпал в училище. Това вярно лъжа. Ли? Не. Всички... Това го казва пак бабата. Да. Добре. Че е ударен от майка му, която му счупва долната челюст и отказва хоспитализация. Това вярно ли? Не, разбира се. Всеки може да дойде да каже, че аз мога да отида в полиция и да кажа, че тя го преби. Точно така. Те ще кажат, сега... едно време можеха да кажат, това си тяхна работа. Сега не казват така, може би е по-добре, че не казват така, но в един момент те казват, добре, щом тя го преби, ще ви го дадем на вас и аз мога да взема правата, примерно, ако съм роднина, примерно, а дори да не съм роднина. Този абсурд, кой стои за този абсурд, освен бабата, коя е институция? Сега, бабата е не адвокатка, която е много напориста. И аз си казвам, че тя се избърка професия. Трябва да стане сценарист на пошли екшън филм. Аз такива небивалици прочетах за себе си. Че съм влачила детето, че съм горитала, душила, то припадало. Аз не съм го докосвала. Кой го е казал? Адвокатката, която... А детето казало ли го някъде? Никога. Има ли като признание някъде? Не. Добре, значи до тук имаме баба и адвокатка, които са активни и искат точно да вземат детето. Така. И една леля. Вие що не се... Една леля. Да, моята сестра. Така. Това е тук прави лошо впечатление, защото ако е една луда баба, как да е? Обаче, понеже сестрата също се е втурнала да спасява. Uh-huh. Тя от другата страна, от мъжката страна. Точно така. Това означава, че тия родини са обединили срещу вас, понеже вие сте някакви нормални родители. Точно така. Мога ли да го предположа това? Нали не се засягате? Не. Аз не знам случая. Освен това, което четих медиите, това не е меродавно. Значи, коя институция обаче, освен адвокатка, коя институция дойде да ви вземе детето? Всъщност, вие не са ви го взели, а той било при баба си, бабата каза, остава тук. И коя институция реши, че трябва да остане при бабата? Три институции са. Да. Значи, задържаха ни на аерогарата без никаква заповед. Коя аерогара? Аерогара София. Добре, когато си тръгвате с него. Точно. Да. Забързили. Да. Преди това се консултирахме с адвокати, с социалните, с полицията. Всички ни казаха, че може да си тръгваме и даже ни препоръчват преди да са започнали, защото бабата беше подала вече 18 жалби, сигнала за дете в риск. И отиваме на аерогарата с детето. И, те казват, изнесете го незаконно. На нас ни посреща една жена от гранична полиция, казва, чакаме ви от вчера. След което ни прибраха там, където са мигрантите. 7 часа сме чакали, дойдоха хора от... С детето. С детето. Да. Дойдоха хора от мобилен екип на социалните, дойдоха накрая полиция СДВР и от 4-то районно полицейско управление. Казаха ни първо самите служители, ни казаха, че няма никакви основания да ни задържат. Плюс социалните вече знаеха, те се занимават с... защото бабата подаваше постоянно сигнали. Тя е подала първия си сигнал и е завела... Какво имаше в първия сигнал? Жалба за отнемане на родителски права още преди Северина да си дойде от Бразилия. Докато ние сме в чужбина. Да. И ако подава. Не си бяхме дошли, много бързо става тази процедура. Като те ни обработваха да не си дойде. И ние сме давали сигнали, много бързо ги отнемат, да. Да. Детето се води безпризорно. Ние сме подавали сигнал, майката пие... пали къщата, децата там оцеляват и ние решихме, че няма повече да поддържаме това. Тази ситуация се подавали сигнал. Били сме от другата страна на барикадата. Да. Добре, де. Сега ще ви питам някакви неща. Първо, бабата, твоята майка. Да. Що те мрази тебе? Това всички това ме питат. Да, всички ми това може този да го въпрос. Направи човек, който много те мрази. Да. Всички ме питат. Руса, светла въпрос. Жена, що има да те мрази? Колко си, какво си и направил? Нямам отговор. С твоето детство как беше с нея?
Е, трудно. Тя си трудно, тя каква е по-деспотична жена, но пък не е имал някакъв конфликт. Нещо от зодията. Как тя реши, кога ти каза за първи път, преди да подава сигнали, че не е съгласна с начина, който ти гледаш детето? Каза ли ти го? Преди 10 години още. Какво каза тя? Той е бил малък. Да. Какво ти каза? Тя не го хареса него като зет. И се... Оттам ли? Да. Що, какво му е на него? На тебе, какво ти? В крайна сметка това е мой избор. Аз смятам, че вие сте особени хора, но дали сте ваши родители, аз не мога да кажа. Особени сте, защото са усмихнати. Това са субективни глупости от страна журналиста, разбирате. Сега, има ли ваксини детето? Всички поставени. Кога? Всички, които са задължителни. Да. Да, на време. Тогава като малък? Да, нямаме COVID ваксини. Това е големия проблем. Посещава ли училище от първи клас? Обаче тук е било индивидуално, доколкото разбирам. Не, официално си е ходил на училище с децата първи добре, клас. Добре, чета твърденията на другата страна. Да. Значи официално къде е ходил в първи клас? В частно училище Слънчев лъч в Пловдив, което тъмън беше открито. Вие дори сте имали пари. Тя какво не хареса в тебе, ако сте имали пари за частно училище? Ами, докато бяхме тук... Какво ти говореше тя, бабата, какво вика си? Кърва, тя си се пада тъща. Да, въпросът е, че докато бяхме в България, нямаше никакви проблеми с това как гледаме, когато сме го пращали на гости за празници, за такова. Нали, ние с... Тя може би не иска да детето да стане емигрант. Някаква нейна емоция такава. Иска има, да психологите ни обясниха много добре за какво става. Какво, за какво става дума? Първо, това е човек, който има маниакален такъв характер и когато си има някаква идея фикс... Хиперпротективен. Тя си поставя една цел и не отстъпва от нея, независимо от това какво се случва, независимо ама от... тя не е в юрисдикция да взима това дете. Така не ли обясни? Така, вярно ли е, че вие вярвате, че на 1 януари 27 светът ще свърши? По-голяма глупост аз не бях чувала. Не сте го казвали и само, никъде? Не, и само да вметна, отиваме в СДВР на пореден разпит, имаме посреща инспектора. Ние разбрахме, че на 1 януари 27 ще се самоубиете, вярно ли? Да, вие сте секта, двама човека секта. Да, каква слава ни се носи. Не, аз не се шивам, може и да сте откъде да знам аз. Убедени сте, че антените 5G убиват хората? Е, да, така не. Минаш покрай антена, тя те нокаутира. Не по този начин, но бавно. Примерно, може и да има някакво влияние върху човешкото здраве. Не знам и аз. Ами електромагнитния смог е доказано, че има влияние. Е, сега, да, но надявам се, не е епидемия да убива цяло човечество. Аз така се надявам. Ще се разбере след времето, няма как сега. 5G е нова технология, трябва да мине време, изследване и други неща. Така че вярвате ли в това или не вярвате? Аз вярвам, че е вредно. Добре, ама чаква да тук. Налагате ли го това на някой друг? На мене ще му убеждавате ли специално? Ще дойдете ли вкъщи да ми кажете? Някой, който сме го убеждавали. Телефони ползвате ли? Да, разбира се. Ми телефони излучват доста... Ние си вършим работа през телефоните основно. Да. Разхождате ли се вкъщи с станиолови шапчети, станиолени? Станиол на главата слагате ли си? Вижте, че това са какво... Да, това са думите от това очернащо интервю. Богато въображение. Да ги казваш тия работи, какви са тия станиолени шапчета? Някой виждал ли въобще да продават станиолени шапчета? Не, да продават, те се правят. Във филма Следите с Мел Гибсън има станиолени шапчици, защото да не се четат мисли. Вижте, аз се шегувам с тия неща, надявам се и ви да се шегувате. Ако дори един път сте ходили на шега, това е повод да някой да го напише. Защото може да има такава игра с детето. И готин родител би си поиграл на филма Следите, идват извънземните, тук слагам. Аз не съм го гледала. И това, като го види някой външен човек и той е злонамерен, може да каже, тия са малко, как гледат това дете? Това го твърди Лелята, сестра му, която е живяла до юни в чужбина. Тя която не е... почти не се е виждала до сега с детето. Почти не се е виждала с детето. През годините. Само стана първия защитник. Всъщност те казват, вашите душмани, детето започва да вижда разликите в това как се случва света, как хората си общуват, ходят на училище, как се отнасят с децата си и това, което той вижда вкъщи е в контрапункт явно с това, което вие правите с него. Как живеехте, ма са наистина конкретно, имаше ли нещо, което държахте на някакъв принцип, който не е нормален за България? Смисъл, не пиете ракия, това го приемам, че абсолютно не е нормално за България, но е приемливо сега. Не би трябвало да заради това да ви взема детето, макар че не се знае. Не, тук има ирония, има и сарказъм, може би истина да има. Сега, какво друго сте правили с детето? Примерно не сте му давали определени храни. Възможно ли? Вече не импровизирам аз. Давали сме му да опитва свободно, каквото да. Вие, но... вегани, вие вегани ли сте? Не. Ядеме... Но? Не ядем месо, но си ядем риба. Да. Не риба, морски дарове ядем. А месо не ядете? Не. Да. Що? Ми не харесвам. Да. Това вече... Аз мога да кажа, че ние сме малко публични личности и сме гледали детето напълно открито.
Севи е модел, снимала се в списания, нали, тя, хората я знаят и в Пловдив. Доста по-малка аудитория, не сме от известните. Но... Друго нещо по отношение на възпитанието. Примерно, казвате, не си мий ръцете, защото ще измиеш здравето от себе си. Глупости говоря. Просто е някаква особеност, за което да се хванат те. Давали сме много свобода. Тоест, това е дете, с което... Много свобода. Ние, а вие сте родители либерали? Да. Тоест, така ви се пада. И аз като бях либерал, либералите после ме нападнаха. Вие сте либерали, които по-късно се нападнати от либерали и вие страдате от либералността. Колко па свобода му дават? Аз не знам кой точно ни напада. Ами, честно казвам. Не знам кой точно ми напада. Консервативната ти майка, заедно с либералните институции, те решават, че вие не сте достатъчно добри родители. Нали? Нещо не спестявате в момента. Така, има... Кое е особеното във вашето гледане на дете? Многото свобода? Ето аз ще дам един особен пример. Да. В Парагвай той тръгна на училище, харесваше му, стана звездата на единствения българин в историята на училището. Е, те там са малко по-мургави, да, защото са с индиански происход. Добре. Но има, всички момичета бяха влюбени, писма му писаха любовни и така нататък. Той не е бил нещо там нещастен. Не. Баба му... Обаче баба му дойде на гости в Парагвай. Е, голяма грешка. Да, да. И каза, вие деградирате от хубавата европейска България, отидахте в третия свят. Защото е по-малко като Махалалия, какво е там, толкова грозно ли? Парагвай има ли хубави сгради? Такива? Просто е различно. О, да. Значи има много красиви къщи. А вие що избягахте от България? Аз мога да кажа моите причини. Нали, едното беше, ние бяхме тогава в Тервел. Бяхме град решили... Тервел? Да. Всичко е по-добро от град Тервел. Аз съм бил там. Така, имахме един проект с местни програмисти. Се чудихме как ще се, къде ще се местим, как ще работим с тях. Вие сте програмисти, така? Не, разработахме софтуер. Имах партньор-програмист, който живее до Добрич. Да. Имахме приятели в Тервел и решихме да отидем там за някакво време да, стартираме. Нали, да стартираме с екипа. Да. По работа, бе? Да, по работа. И след това се чудихме вече на къде да ходим. В един момент бяхме планирали, нали, лятото да го изкараме на морето. Нали, защото ние... Там Варна е близо. Да. И в един момент почнаха, всеки ден минават военни самолети, по новините излизат... И ни казаха, не влизайте в морето, защото има мини. Да, има мини. 22-ра. Да. Преди да решиме да тръгнем за... Това, журналистите са виновни и ние сме пускали информация, че може да има мини, но... Ами, няма значение. Такива бяха препоръките, не влизате в морето. Мината е нещо огромно, няма да ви засегне. Както и да е. Ние не ги знаем тези неща, но цялата атмосфера беше много такава негативна. Не знам вие дали следяхте тогава социалните медии. Всички да, войната започна, много беше неприятно. Да, всички почнаха да воюват и аз реших, че може би от съображение за сигурност е по-добре да временно да се преместим на някъде. Да. Нали, обсъждахме вкъщи на къде да поемем. Това, това е минало през главата на много семейства. В смисъл, войната е близо, мини върват, да, самолети върват, едни танкове върват, едни влакове. И аз си мисля, бе, Парагвай, дали пък да не е хубаво място? Заради това ли тръгнахте? Сериозно? Попри. Аз ако трябва да съм вие честна... Вие кога отидохте за първи път в Парагвай? 22-ра. Вие тогава решихте, че няма тук да пиете реки, ще пиете там. И по-далече от военните действия. В това няма нищо лошо. Какво? Шо Парагвай точно? Много далеч. Така. Ние винаги сме си мечтали да живеем на топла страна, защото зимата не я обичаме. Да. Аз съм студенолюбива. Обратното. Да. Плюс това аз съм завършила испанска гимназия и винаги съм си мечтала да си практикувам испански. Добре, това е хубаво. И вие сте хора, такива да ги наречем, такива номади, модерни номади, които могат да работят навсякъде, нали? Знаеш испански, знаеш да програмираш. Какво работехте в Парагвай? Идеята да, отиде там без онлайн, нищо? Онлайн. Вече си бяхме построили... Не сте били бедни в Парагвай, нали? Не. Как, в най-хубавите ресторанти... Колко беше голяма, къщата, която живеехте в Парагвай? Две къщи с един общо голям двор. И всичко го има на стената на Севи. Не, всичко не е, сме описвали, показвали с снимки, с истории. Не, това, че е било хубаво, не означава, че не сте луди родители. Аз търся къде е лудостта тук във вас. За сега не я виждам. Но нека зрителите преценят. Вижте, идеята някой да отиде и да каже, те не си гледат детето, това е наша болка журналистическа от много време. За първи път срещахме във Франция, където един баща гледаше три деца, много добре ги гледаше, обаче съседите казали на френските власти, тогава правихме емигрантска поредица. И човека, да се върне в България, за да не му вземат децата, обаче съседка там някаква много зла, викали, скачали, плачали, той пил такова. Това е донос. Човек излезеше нормален, отново с модерна професия, либерална беше някаква професията. И за този човек ми стана толкова мъчно тогава. Това беше 2008-2009 ли беше, ако не си спомням коя година беше. Европейския съюз
се превръща в едно място, където някой подонос може да така да активизира институциите, че може да ви разкатае фамилията. Репресии. Да, в момента се случват репресии. Сега, това обаче не е случайно. Винаги има някакъв повод. Да. Идват социалните. Те би трябвало нормално да преценят, че вие не сте толкова ненормални. И те така. Те прецениха, че вие сте свестни родители. Да. И защо това продължи тогава? Защо тогава, как така стана, че на летището ви го взимат? Те там ви го взеха, нали? Да. Служителите ни казаха, че се оказва натиск отгоре. Какъв е това натиск отгоре? Кой е големия ви, душманин? Кой? Някаква депутатка. Така не бяха думите на... Коя? Ние след това сме... Няма ли да кажеш? Няма да кажем. Ви за кого дойдохте сега? Или водете битката, или не. Щом смятате, че някой отгоре влияе, дайте нападнете го вие. Ми не искаме да го нападаме, защото нямаме доказателства, само слухове. Нищо, това може да са спекулации и слухове, но... В коментари, т.е. който следи на стената на Северина историята, в коментари хората споделят, много хора са проучили и след това... Това ви е страх, кой ми повече да губите? Да не излезем голословци или някакви конспиратори. Ами, явно голословието на, лелята и бабата върши работа, да. Така че не знам колко ви е страх да излезете голословци. И кое е по-страшно, да сте голословци или детето да... Вие знаете ли, че колкото повече то не е при вас, то първо се отчуждава, второ процедурите вървят към даване родителски права на някой друг. Има разни срокове, адвокатски номера. Така че не виждам... Приличате, не ви... Вие сте в много тежко положение, аз ви се чувствам, но приличате на българин, който има проблеми там. Детето му беше ударено от кола. Когато аз му казвам, добре, разкажи това, мисля, оплачи се. Журналистите идват само за един 3-секунден репортаж. Нали? Аз му давам да разкажа цялата история. Кой е бил пиян, кой е такова. Той каже, стане по-лошо. И аз му казвам, човек, детето ти умрело, колко по-лошо може да стане? Ами аз имам още едно. И така българите се оцелява по време на турското робство и аз тази история някой не трябва да разкажа в биографията си, защото това не е един път. Българин му случва нещо ужасяващо и той не иска да се бори. А, не, не. Няма не, да вие не сте. Не, не говоря за вас. Просто аз се надявам вие да не сте така точно българи в този смисъл. Но той представа, ай така тихо да мине, с времето това изтлява като обществен интерес и никой вече не ви съчувства. Сега, щом са им го взели, значи има нещо. Това е общественото мнение. Нали? Имате ли адвокат? До тук аз от вашия разказ не разбирам защо са ви взели детето, но ако вие не сте лоши родители, се оказва, че всеки може да дойде да направи един такъв донос. Особено аз съм описал целият процес за отнемане на дете. Това се случва последните 10 години. Защо? Защото на социалните се дадоха много повече права. Отново ще кажа тези промени, аз ги наричам условно норвежки, защото на такъв някакси са изградени, плюс грантовете на норвежките. Как да продължава това? Сега, като чуете Рафа, той променил ли си е така отношението към вас? Аз мога да кажа, че той мина през фази. В началото, защото това е историята. Всъщност ние го изпращаме на бабата и тя му обещава тук, че той може да остане да живее. Вие сте Парагвай, той идва тук и тук май повече му харесва. Не, ние заради него, защото той отказа да ходи след като баба му дойде. Отказа, нали там в февруари започва учебната година. Той отказа да ходи следващата учебна година в Парагвай. Защото децата са под нивото му. Да. Били му децата под нивото. Той е бил 12 годишен и по-малък. След гостуването на бабата си смени мнението. И заради нашия либерален подход казахме, окей, ние на сила няма да караме да ходиш като ми искаш. Еми, така ви се пада паз да ви кажа злобно, злорадо, защото вие сте родители, детето казва, аз няма да ходя с вас. Той е под 14 години, как така няма да ходиш с нас? Може си тинеджера, ама дай сега да поговорим, да те убедим и така. А вие, лекота. Ми добре, стой тук. Стои тук, те му влият. И? Не, седим си там всички. Оставаме там. Там сме. Решаваме да отидем до Бразилия. В Южна Америка и се местим в Бразилия. Да, добре. Да, отиваме в Бразилия да проверим за един месец. Много ни хареса. Видяхме, че там има... Нали, отивахме в един град, който е града на милионерите и вътре е много хубава инфраструктура и видяхме, че там има много повече възможности за Рафаел като инфраструктура да участва в разни дейности, активности, хората, парковете, всичко е много добре направено. Само ще се включа, че ме обвиняват, че Бразилия гето, проституция, не гето, знам си какво. Да, има всичко, това да. Огромна страна. Да. Ние сме се харесали район, който е абсолютно безопасен. Добре. В най-хубавия щат в Бразилия. Дори да не най-хубав.
Така, върнахме се в Парагвай, стегнахме багажа и това значи година и 3 месеца сме изкарали в Парагвай. Една година сме живяли в една и съща къща и ни обвиняват в едва ли не в скитничество. Между другото, туризма, кой би според би? Съдебната система... Кой бе? Ако е само баба, трябва да има социалните на тия неща, как е? Съда. Съда излезе сега с становище. Отнема им се детето заради скитничество. Аз започвам да мисля, че някой му влияе на съда. Това са безумия. Вие пътувате и детето пътува с вас. Вие сте някакви модерни номади, не сте бедни хора, бедни. Не сме. И в един момент съда казва скитничество. Това сериозно ли се? Толкова деца скитат тук по кръстовищата на София и живеят в колиби в огърлица тук на Витоша, в короната на Еми, в подножието на Витоша. Съда това го пропуска. Това е избирателно. Да, в Конституцията няма такова наказание. Не бе, няма, ама... Няма въобще в съдебната система наказание. Такъв термин няма. Скитничество. Така че искам да кажа на зрителите, че напълно възможно, ако вие се занимавате с туризъм, много пътувате, след това някой ваша роднина да вземе и да го напише, да го опише това нещо като съсед. Скитничество. Или съсед, да. И като се... Значи, тук са твърде активни институциите. Социални, съд, те са съмнително активни и това... Може да е спекулация от моя страна, но трябва да го кажа. Когато видите едни институции твърде активни, това означава, че нещо не е наред. След един момент. След един момент. Някой се е примолил някого. За това аз настоявам, вие решете, разбира се, да кажете това върховно влияние отгоре иерархично на депутата или на който иде. Защото пак ще ви кажа, че ще закъснеете. Такива хора, да ги наречем български феодали, евро-БГ феодали, защото те са добили някаква власт, успяват да влияят, да плащат и да... Това е злоупотреба с влияние, да кажат на съда, да кажат на то, да кажат на оня, да се направят на възмутени, да се грижат за нещо, някаква работа, която не е тяхна. И още нещо ще кажа, което е абсолютно спекулация журналистическа. Винаги става дума за светли, отгледани, хубави деца, между другото по-малки от вашето, за да не... За да кажа моят опит, нали? Винаги става дума за здрави, хубави деца. Думите на социалните са, ние се занимаваме с деца в ущърб, вашето е презадоволено. Това е много, много добре гледано. Нали социалните взимат решения да не, решенията, защото ние започнахме да си правим наше разследване, решенията се спускат, благодарение на това, че има такава агенция като DAST, решенията се спускат отгоре надолу. И социалните, които и какво, са... Шефката на DAST се занимава с вас специално? Да. Специално от Шалапатова имаше... Шалапатова сега още ли е шефка? Шалапатова беше министърка? Да. Ние сега разглеждаме цялата, значи това са ето такива папки с документация, която е събрана в... Шалапатова, смятате ли, че тя е субективна във вашия случай? Да, защото тя не се опира на мнението на експертите, които са изучавали, те са говорили с детето, те са общували с него, те са изучавали майката, историята с всички. Всички бяха на наша страна експерти. И в един момент? В един момент. Някой се обади. Това се случва много често. Някой се обади. Кой? Еми, ето, на нас ни казаха, една депутатка се обади. И вие подозирате. И оказват над... извиват ни ръцете. Не искате ли да ми го напишете това име? Тук аз няма да го казвам. Не бе, няма да го казвам. Не, защото аз трябва също да го проверя това. Ако депутатка се обажда, каква е мотивацията? Да спасява дете? Съдът обаче би трябвало да е читав. Съдът би трябвало да е свестен. Как така, според вас и съда ли е повлиян? Аз не бих искал да вярвам. В момента се водят дела. Вчера сте били на дело. Mm-hmm. Какво стане? Ами, на едното първо заседание, другото второ заседание ще се точи още... В началото се събира цялата информация. Имаш... Това не е штрак. Ето, тук вече не е спекулация. Когато става дума за деца, тук вече не е спекулация. Трябва нещата да се решат за няколко месеца. Или го взимайте и го давайте и го продавайте, или го оставете и го върнете на родителите. Защото после след 15 минути съда решава, че не е бил прав, не са били прави бабата там и някой друг. Вие ще го получите след 5-6 години, той е друг човек. Така е. Повлияно. Аз му казвам еничерство. Това е чисто еничерство. Да. Определено. Ако ще се прави някаква ювенална юстиция, тя трябва да е много бърза. Бърза. Защото детето няма време да чака. Дори да се вземе грешно решение, по-добре да се вземе някакво решение. Вече аз ги виждам. Няма. Отнемат ли го един път от майката и бащата? Вие не знаете, не ви плаша, но не знаете. Минат ли няколко години, дори да ви го върнат, детето е друг човек. Така че, борете се сега. И това, което сега правиме, трябваше да го направите в самото начало. Къде толкова може да сгрешим? Да говорим по един случай,
колко па може да сгрешим? Ами ние бяхме много неуверени тогава, честно казано, много стресирани. Да, бяхме спали от абсолютно ви разбирам, абсолютно ви разбирам. И плюс адвокатите ни казаха, сега докато започнат делата, най-добре е да... Мълчани. Да, делата мълчите. Не обичат публичност. Делата не обичат публичност, обаче в тишина ще ви вземат всичко. Mm-hmm. Разбираш ли? По-добре да крещиш и да се разбере и някой друг да се усети на време, ако тръгне тази история, да спасиме някой друг, колкото пък нищо да не е. Разбирате ли? Просто... Аз почвам така да задам на ваша страна, което не е професионално. Затова ще трябва малко по... Нека неутрални да сме. Но аз не... Колко път е неутрален човек? При двама живи родители, детето не е при тях. Ако не го биете всека вечер и не се опитвате да го храните само с пирони, няма причина да... Не само живи, ами това е майка, която аз мога да кажа, че всички деца си мечтаят за такава майка, която винаги е на линия, която... Това е като майката орлица, нали? Детето е там. Ти си съпруг, тя гледа с любов, ти я харесваш, може би вие просто си правите реклама в момента. Еми, някаква конкретика. Имаме. Плачеше ли много това дете? Беше ли нервно? Не, много добро. Спокойно детенце. Ма то е разкошно. Аз знам, може би. Мога да предположа пак ще спекулация. Давате му много свобода той да решава, бабата почва да му влияе, вие викате, добре, щом така се решил. В един момент разбирате, че това влияние не е безобидно. Да. Да. Между другото, аз се колебах. Детето изяви желание да остане в България, това не го отричам. Добре, хубаво. Бабата го подкрепи. И аз имах съмнение дали да не го оставим в България. Като иска, нали, ще даваме финанси и всичко. Обаче, с тези мои родини, аз видях, че сме с различни ценности. Те ми казват, че той изостава, защото не е правил секс на 13. Казва, бич, и не ходи на купони. Няма да кажа, близък роднина, в присъствие на бабата. На 13 ви казват... Изостава, че няма гадже. Какво става с този свят, бе? На 13 да нямаш гадже, толкова ли е ненормално вече? И че порното го развива. Това е пък и ваша спекулация вече. Сериозно някога да, казват? Да. Първо ме питаха, знаем ли, че гледаш порно, казах, разбрах, не го одобрявам. Да. И ми се каза, не, това е добре, защото трупа знания, които да прилага на практика. Това щупи в мене съмнението, дали трябва да го ставим или не. Има още доста моменти, има много неща, но аз, ако вие смятате, че има натиск отгоре, тогава там, където се пропуква вашата система, там трябва да натиснете и вие. И за това, защото това е битов. Неказването на подозрението и недаването на възможност журналиста да работи по-нататък, аз как нататък да предполагам. Убеден съм, че... Не ви провокирам, ако искате. Убеден съм, че такова нещо не се случва случайно. Убеден съм, че за такова нещо не може просто някой така по етажите на институциите да реши. Що Мишел Лапатова се е занимавала? Нещо да не ме лъжите вие, да не би да сте някакви... Е, тя то има в интерес. Тихи сектанти, нещо да не сте. За сектанти се говорите сте, нещо, да, сектата там, в джунглата, да нямате нещо. Сектанти ли сте? Това се каква ви е религията на вас? Я да ви нападна. Християни, покръстени. Какви християни? Това има много видове. Православни какви в България. Кръстени, не покръстени, а кръстени. Да. Вече се чудат какво да ни омаскарят по някакъв грозен начин, за да ни изкарат. Всички и детето е кръстено. Ние няма да го кръстим, ако ще направите, ако не ви го върнат? Няма такъв вариант. Как няма да ми го върнат? Това е... Интересното е, че институциите промениха изцяло начина на комуникация с нас, когато се виждаме с тях, след като падна правителството. Съзаем. Тотална разлика. А, я го кажи пак това. Огромна разлика. Което доказва, пак е спекулация, но доказва, че някой от онова правителство, чие правителство, на Шалапатова правителството, на Денко правителството, айде де! Да. А мотивите си, ако не е така, значи аз се извинявам, вие сте много интелигентни хора, но ми е писано, аз работя 35 години тази професия и всеки път жертвите не желаят да кажат кой ги е насилвал. Защото нямаме доказателства. Ако нищо няма значение, мога да в тъмното да си разпознал някой. Какви доказателства има момичето от Стара Загора, че е нарязано от еди кой си? Как точно? По миризмата ли го е познал? Видяла ли го? Не се знае как точно. Затова и това буксува, това дело също. Тук не взимам страна, а тя как го разпознава? Защо насочва към него това? Ця. Така че, това е много важна забележка негова. В момента, в който... Това е Денков правителството, нали? Да. Добре, аз ще го кажа, ако искаш, просто потвърди. В момента, в който правителството на Денков пада, институциите леко започват да омекват. Да. Не само омекнаха вече с усмивкани... Просто беше коренна промяна, разлика в... Защото ние се виждаме редовно. Вижте, аз ще го кажа, макар че пак е спекулация. Винаги се защитавам това, че нещо мога спекулация.
У нас човека на властта, на даден политически етаж, не ами на даден властови етаж, вътре във властта, не просто политиката във властта, той е до толкова силен, че решава първо лични свои проблеми, забогатяването си, уреждането си. Властта, ако трябва в цялата му фамилия, в цялото му село, откъдето идва, той е много важният там и може да каже това ще направите, това ще направите, това ще направите. Включително някой път, като го помоли някой нещо близък, повлияй на тук, повлияй на там, дай да свършим тая работа. Разбира се, вас ви очернят, за да може да стане този процес, вие трябва да сте демонизирани, сатанизирани. Аз за този 45 минути време, аз смятам, че вие приличате на нормални хора. Трябва да сте страшно подли сектанти, за да не мога да ви разпознаем. Аз успявам. Единството, което ми приснява, че много се усмихвате. Не е нормално това за България. И ракия не пиеш. Въобще... Виж, разбираш ми огорчението и агресията журналистическата, защото това непрекъснато го срещам и съм абсолютно вече убеден от този разказ, от косвени признаци, сега се че някой играе... Не бива да се усмихваш. Трябва да ти кажа. Ама ние минахме през ада, аз искам да кажа. Аз съм убеден, че си минала през ада. Въпросът е, че ти беше много активна и във Фейсбук, и ти си позитивен човек. Ти знаеш ли, че твоята позитивност, либерална, няма да свърши работа с нашите черни кавкиански институции? Казвам ти съвсем сериозно. Колко по-се усмихваш, толкова ще вика ти да съм малко хахо. То си личи, че нещо им има. Аз видях, че срев няма да стане. Не, той срев няма да стане. Но с твърдост и с протест. Защото една майка, като изема детето, тя трябва да излезе и да седи на улицата и да не се прибира вкъщи и да виси пред институцията, която е извършила тази несправедливост. Ако е несправедливост, разбираш. Да, защото така протича борбата в нормалните държави. А ние тук, хъката мъкта, забрави се. Не го наричам нашия екип изтляване. Не се занимаваме с теми, които са изтляли. Разбирате ли? А вашата тема е на път да изтлее. Защото още от самото начало, ако бехте дигнали народа, тогава хората се притесняват. Гореща е темата. Файла е гореща, разбирате ли? Да, въпросът сега... е, че не бяхме подготвени. Ето, кой е подготвен за това, бе, хора? Цялата схема описана, ще споделиме с всички родители в България, трябва да знаят как се работи, какво се случва отвътре. Аз предричам, че това е еничерство, в голяма степен то е еничерство. По наш сигнал откъсват детето, нали, от майката. И аз почвам да мисля, на прав път ли съм, ще ми не каже ли Бог, защото това е, тя не го гледа. Тя се отнася лошо, оставила го бебето на цимента. Това е ясно, че трябва да се работи с нея. Нали разбирате? Те и социалните са наясно. Аз само казвам, съм бил от другата страна. Да. Не е просто да защитавам една теза, не взимайте децата. Не, бе, взимайте ги, има ужасни родители. Така е. Но после какво става? На кого се отчитат? Нали? Това също би трябвало журналистът да знае и да подпише декларация за нещо, да не го разказваме това. Но поне да знаем нашия случай. Та в този случай иска да кажа, че и ще дойде деня, в който някой ще пострада, защото ако това еничество продължава, някой баща няма да му издържат нервите. Не всички се надяват на съда. Има луди хора, които и в историята има луди хора. Аз ти казах, ако това действие беше във Враца, вече да се е решил по много бърз начин. Еми, не знам. Да, между другото, във Враца, в Перник има такива места, където хората успяват да ударят по масата, да се запали нечия къща и нещата малко да се неутрализират. Кога започна това дело? 23-та? Не, 21 януари тази година започна. Така ли? Еми, сигналите от декември? Не, декември, да. Съдебният процес у нас е нещо като 8-10 години. Съжалявам много, ама не знам дали сте разбрали. Не, аз това не го видам. По гърба ми, бе, виж ми следите, по гърба ще ти покажа. Синила обича. 10 години турмоз. Аха да стане, аха да не стане. Кой повлия, кой не повлия? Това е. И накрая се оказваш в... Той човек, колкото и да е силен, той просто припада и казва ми не мога повече. Това е мъчението. Мъчението не е, че ви го взимат, мъчението не е, че ви наказват, или че вие сте луди или лоши, или че сте добри. Мъчението е в дълготрайността му, във времето е. Те умалощават, те си изтощават и ставаш нов човек. Вие много сериозно трябва да помислите как да решите проблема. Ама ние не чакаме, ние сме... Но скоро бяхме от сутрин до вечер, седевере. Институциите при положение, че някой играе срещу вас отгоре. Случва ми се на мен лично. Да. Вие решавате. Вие сте типичните готини родители български, които
Европа, онзи европейски принцип за справедливост би трябвало да се роди в Европа, роден е в Европа, в римското право. Няма да ви се случи. У нас системата е покварена. Дори покварена. Европейската да е много добра, у нас е покварена от лични влияния, от игри вътре и има много активни. Злато е много активно. Да. Доброто се надява, че с времето ще се оправят нещата. Това е типично българско. Така, идеята е, че искахме да сме подготвени, когато излезем, защото не сме минавали през такова нещо. Имахме огромен стрес, огромни притеснения, ад, през който не пожелавам на никой родител да минава. И искаме да предпазиме всички родители, искаме да активизираме хората, нали, който може с каквото може да помогне. Нали, искаме да запишеме подробен репортаж с всички подробности по нашия случай, така че родителите да знаят какво се случва в институциите, кой какво не работи. Запишете си го пред една камера или телефон, аз ще ви го пусна в моя канал, за да не кажете Кръговски не ни даде време. Напротив, огромно благодаря. Заставам зад вас, искам да чуя вашата версия между Кани и бабата. Госпожа, заповядайте да чуеме как бабите по принцип би трябвало да са прекрасен символ, да се грижат за малкото бебе, да помагат на малкото семейство и някакси там да се прегърбят под тежестта на филията намазена с масло и гоненето, внучето да стане по-дебело. Има вашата баба нещо, как е изпращяла, що трябва това да го прави? Или вие сте чудовища, аз не можах да ви разпозная на тази маса, или тя? Да, трябва могла да бъде. Трябва да се освети всичко, нали, подготвили сме. Да се всичко. Сега ти да ми напишеш всичко. Името на този депутат. Няма да го казвам. Е, мамо стара, майка му мръсна. Добре, аз приемам това и за моя кауза вече. Аз си имах някои подозрения. Направо... Съвпаднаха. Някой раздава правосъдие от гледна точка на това, че е попаднал властово в... Да. Има ли отношение наистина? Тя познава ли вашите душмани? Познава сестра. Аз съм Мартин Кърговски и ние по тази тема ще продължим да работиме. Би трябвало да излезе онова, което подозирам. Ако успеем, разви, защото толкова мачкане и толкова удари срещу нас и срещу нас. Подозираме, добивам някаква увереност, че трябва да се рови там, където високо във властта някои либерални функционери са решили, че могат да взимат решения вместо родители. Спасявайки дете, те имат благородна кауза винаги, но това не е тяхна работа. Тук съм дълбоко убеден. Това е работа на съд, на институции и ако някой е бил повлиян от вишестоящ във властта, това означава, че това е от най-големите грехове, които се правят с либералната идея да стане по-добър света. Аз тук съм бесен, защото наистина ние работиме това до YouTube периода ни. Ние работихме сумати, деца, сираци, проблеми, насилени, педофили. Ние това работихме. И това се виждаше, че другите журналисти не го работят и това беше нашата слава и нашата слава глупости. И нашата мисия и уважение от зрителите. Ние затова сме такива, каквито сме. Сега се случва, продължава същото и мене ме сърбят ръцете за такъв бой. Разбираш ли? Защото това е най-страшното нещо. Детенце в един момент, оп, и наистина ничество, империята, идеологията, силните на деня. Благодаря ви за това гостуване. Виждате и моята емоция. Надявам се, че не сте ме подвели. Надявам се, че не сте ме подвели. Нищо ще разбера, ако сте ме подвели. Mm-hmm. Какво толкова? Да. Ще ме разбера и ще шилата. Аз бабата е интересно. Ако тя ще... да гостува. Госпожа, как се казва тя? Русица Кирилова. Русица Кирилова. Русица Кирилова. Госпожо Кирилова, заповядайте. Чувствайте се. Мисля, че те получиха нормално отношение и вие ще получите нормално отношение. Никой няма ви напада. Просто вие ще разкажете вашата версия. А вие се борете с първоизточника на злото. И той е горе. Не е долу, некъде по етажите и на съда може да разчитате. Но колко може да разчита на съд, който работи 10 години на 3 инстанции? Не съм сигурен. Не съм. Не може да го обвиняваме. Съда, който каже това. Но дълготрайността на делата показва, че нещо не е наред. Най-малкото това. То много неща не са наред. Ама наистина, като 28-10 години ще видите. Каква е кошмар. Благодаря ви още един път, че дойдохте. Малко.